В момента има екип, който прави филм на нашия приятел, кинокритик и може би най-големият киноман в България, Жора Ангелов. Киното, просто да ви кажа, това е моят живот. За всичко си правя класации, освен годишна, месечна, на даден фестивал, на десетилетие и така нататък. Така, още с 12-13 години тук имаме едни други тетрадки, които сега да не търсят. Моята мисия е, че днеска трябва да гледам този филм и нищо не може да ме отклони, дори най-голямата красавица да ми предложи в този момент. Това с киното са някакви любовни взаимоотношения, които са взаимни. Киното много ми дава, но и много взима от мене. Би ли се навил дойш на щат срещу 250 кинта да ми дойш? Мисълта ми, че по принцип бих искал, но обаче как да стане?